Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Стоян БГ. Добре дошли в следващия епизод на Hot Survive. Мисля, че 9-ти подред. Съм на същото място, на което спряхме рев път, но мисля, че съм на същия остров. Ако не се лъжа. Не, не съм. На първи остров съм, а миналия път мисля, че спряхме на... там на острова на Ковак. Искам там маймунка да видя дали съм и взел мисийката. А, да. Да, без Биг Бака. Тоест, сега минавам и взимам мисийки на маймунки, защото както виждате, явно... явно просто няма как да... Нямам никакви други мисийки, което ми е странно чак. Но за това, да. За това нека да видя какви мисии до сега съм взел на... Значи тази иска Биг Пак. Тази иска... Риба с нещо друго. Тази иска някакво златно цвете и така. Ами добре. Там долу имаме... Там горе по-скоро имаме още една мисийка. На някаква маймуна. Само, че има проблем, че не можем да отидем до там. Което ми е супер странното. Затова сега ще видя как да премахна тези червените прегради, които са тези по-твърдите стени. Защото явно няма начин как да ги махна с обикновено удряне. Та-да. Зомбаго. Не го ли нацелих, бе? Е, тук трябва да нацелим. Добре, изгубих си между другото това... Как се казваше това? Чакайте сега. Бумеранга. Аха. Добре. Изгубих си бумеранга и... Трябваше да си направя нов. Мри. Та така. Тук нещо имаме. Е, тези трябва да видя как се махат. Това е много странно. Оу. Е, тези няма ли да е лошо да... Мисля, че няма да е лошо да ги взимам. Това го изяждам. И тези ги взимам, защото мисля, че ще ми трябва за такова. Ох, тук има... Мисля, че в миналият епизод... Или това не съм ви го показвал. Мисля, че в миналият епизод таковахме. Е, така. Бомба. Тук нещо много се насъбират зомбите, ми се струва. Това мисъл тук. Ядвам сега. Тук имаме така билка, която аз искам. Аз искам. Хайде, дроп. Оп. Комбинирам с това и вече имаме... Нека. Хи-хи-хи-хи-хи. Survivor leaving Coco? Coco cooking favorite meal of Coco. Оооо, иска месо с гъби. Имам такова месо, но нямам гъби. Трябва сега да търсим гъби. Добре, аз ще си потърся гъби. Какво не ми трябва? Искам нещо, което наистина ми трябва. Да го дропна. Пистия. Golden Challenge. Чалинс. I shoot made of gold. Serious, no shit. Така. Тинг-данг. Нещо, което ми трябва. Сериозно ли няма такова? Хубаво, това го дропам. Взимам това отново. И справя още едно такова. Това отново си го взимам. Не, чакайте сега. Това тук няма ли начин как да го премахна?
Ако хвърля бомба в него, чай сега. О! О, явно и ясно как се е махал това. О, добре. Сега вече ми е... Добре. Вече играта има смисъл. То майка за това или се лъжа. Както и да е, сега вече играта има смисъл. Отиваме към она маймунка. Какво ли ще намерим тука, защото за сега тук не съм влизал. По това. Оп. Green beef soda. Sleep. Thirst. Help. Добре. Лош. Добре. Така, махам първо тия каските. Така. О, тук колко таки имам. Макса. Ще ми бъде тегаво тук, ясно е. Ха-ха, добре. Ти ще умреш? Между другото мълча, защото се съсредоточавам в играта и просто е малко трудничко да има добър геймплей, особено такова нещо. По-спокойно. Гледайте. Така. Малата е доста по-добре. Я да... И оле, ние нямаме вода. Не разбирате ли какво означава това. Добре, значи вече знаем. Знам как да премахвам тези. Тези работи. Чайте сега. Аз просто нямам инвентар. Никакъв инвентар нямам. Трябва ми раница. Тук имам два пъти, а кой да избера? Ето тук. Тук горе има сейф зон. На? Чай, че говоря на стрички. Тука. What? Чакайте се малко. Това ще е доста интересно. Комбинирам го с това. Това мисля, че вече няма ми трябва. Тая верига. Дропвам я. Взем си тука стрелите, които дропна. И сега... Имам резачка, само че с доста по-стабилно. О, това не искам да го режа отблизо. Аре, няма ли да се покажа вече? Какво това? Ууу! Браво, сега ще го направим. О, кажи ми, че това е... екзотифър. Ще ми се видя като такова. Като златно свете.
Така, един по един. Тук има доста такива дебелечки. Оу! А! По-полека кутия. Дигнах левел, което не е лошо. Така. Тук имаме такова, с което мам си напълним резачката. Какво е това? Така. Какво имаме тука? Чайте сега. Това беше нещо, което можехме да направим, нали? Чайте сега. Ете работи да ги дропна. Това да го... комбинирам. Това да го взема. Сега какво правим? Вместо да сложа това, слагам това на лото. И май се получаваше по-хубаво оръжие. Комбинирам го с тези. Идам тук да си взема... Оу, това няма да ми трябва. Взем си лъка. Я да видим сега това колко е по-хубаво. О, това вече е доста друго яче. Това вече е доста по-хубаво оръжие. Сега само не ми казай, че тук имам такова. По-лека, бе. Чувам някакво... момчени, стабилно момчени. Ма не знам откъде идва. А, тук има двама. Така. Тук от тия дървета много ми пречат. Много ми пречат тия дървета. Какво е това цвете? Тук кажи ми, че онова с злато цвете. Не е златно свет. Ето така. Не е златно свет. А, това са обикновени и такова. Така. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Я да видим маймунката какво ще иска. И наистина ще трябва май да си направим доста бомби. Ми се струват на мене. А как се правиха бомбите? Вие помните ли, защото аз не. А, тук вече сме приковак. Добре. Добре. Доста интересно ще. Ще паузирам да обиколя всичките тези червени места да ги взривя. Естествено ще снимам когато така, но при това искам да... да видя с тази маймунка. И сега ще почна така да правя. Всеки остров ще го развивам до там, че да няма... Чакайте. Тук имаме оръжие, което е пистолетче, което ще ми е много нужно. Беше ми нужно за някакво такова. Виждате ли онова растение, което е тук вътре? Предполагам, че това е златното цвете, което ще мога да, естествено, да завърша мисията на онази маймунка другата. Така, какво искаш ти, маймунке? Коко си other great shiny treasure. What? Yellow shine, but Коко afraid. Някакви статуи ки иска. Добре. Добре, сега готов ли съм? Готов ли съм? Само да видя. Спи ми се, нещо друго. Да превзема това. Ето така, един по един. От другата страна идват. Ето там идват. Ще бъде тегло, верно е. Next level съм, ама... О, двама! Двама убих. С един удар.
Махни се, бе, чичко. Вау. Вау, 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 вау. Махни се, ма. Бе, тялото му как се позгали. Оле, ама това мина през тях буквално, бе. Нов ачивмент, което не е лошо. Гледай тук постана. Леле, кръвище. О, превзех ли го? Майче, да. Да. Охо. Правим един сейф тука, убирам нещата, които ми трябват. Трябват ми патронки вече, защото оръжието ми е хубаво. Гледайте колко муниция има тук, леле. Така, кожа също ще ми трябва за гранатите. Я сега да видим тук навътре какво имаме. Можем да затворим вратата. Не беше растението, което очаквах да бъде. Много лошо. Разочарован съм. Беше растение от ачивмент. Сега. Те с което комбинирах с това и ставаше бомба, нали? Сега. Теб с какво мога да комбинирам? С такова. А, чакайте, аз не мога да го таковам. Трябва да дропна нещо. Татуба искам да я взема. Сега откъде да мина, за да ми бъде по-близичко. Добре, ще вида. Ще отида до другите места. За тако. О, тук имахме кокъл. Това не е лоша идея, между другото. Не е лоша идея да си направим тоя по-хубавият. Комбинирам го с такова, получава с такова и го комбинирам с това. Се получава нещо по, доста по трипл стик бумеранг. Това вече е друго. О, имам още един кокъл. А, ако се ми кажеш, че мога да стане 4 пъти. Не, не мога. О, дропвам го това, не ми трябва. О, това сега ще ги кърти, ще ги мели. Добре, не е лошо да легнем, да идим да постоим, а? И ще се видим на сутринта, когато ще почнем да разрушаваме тези червените прегради. Уоу, тук отново има такива. Уу, аз мисля, че имам огнено такова. Не, нямам. Нямам. Добре, ще трябва да ги избия на ръка, защото бомбата ми трябва. Хубавото, че това ги кълца и на отиване и навръщане. Само че сега самия ще се върна доста назад от бягане от тях. Тук има такъв господин, цели два. Ма. И се надявам да ми помогнат. Тук има още един. Хубаво, ще спрете ли да спамвате пред мен пак? Какво става сега? Прекалено много избягах. Избягах ли? Спряха да взимат арго ли? Ох, то го убих. По начин, по който не очаквах. По-спокойно, ме. О, и това го убил, макар че може би самия бумеранг е с метър над него, но това го убива. Тук пак ще се насъбрали така. Само че са по-малко.
Е, те да тичат пред мен. Трябва ги хедшотна. Иначе работата не става. Хайде! Вземете ги няколко. А, така, искам по няколко да ги взимам. Абе, тук един остана. Е, как дъвчи, стига дъвчи, бе. Искам кожата. Пламе сега тука. Така. Бомбата, за да не, да не убием това. Пакава. Оу, сериозно! Сериозно! Е, така правим сега. Сериозно я хвърлих на криво. Това не беше реално. Ще направим още две. Оле, това не мога го повярвам. Ето така, айди. Защо го хвърлят щам? Аз това не мога да те разбира. Е така, май по-добре, нали? А, напредък за постижение. Не са. Само че тука не трябва много да си да, ако нямам бомби. Комбинирам с още едно такова, мога да направя само едно. И... с такова. След това с такова. Искам да излезна от тази страна. Ооо. Точно теб се опасявах. Прискочи го! Това не е реално, бе, човек. Това наистина не е реално. Някаква музика за включа. Поне такива мбая за сега. Превръзки, с които мога да се привържа, когато става лошо. Така. Трябва да направя още бомби. Mm-hmm. Така, току-що видях ръката на нещо, което почва вече да ме притеснява. Прекалено много пъти почва да се спаунва. И не мисля, че е нормално. Виждате ли горе вляво на ъгъла? Оу. Това ма гони. Има гони, бе. О, това оръжие му би стабилен демидж. Интересно ми е... лъка. Искам да го запаля. Оле! Какво направи, бе? С кома метна така. О, ясно. Е така, гори, гори, момко, гори. Оу! Ма сякаш ни бие много демич. Вау. Радиусът му е стабилен. Хайде. Искаме това. Олей. По-спокойно е, пич. Олей. Какво ти става, човек? Тома, млад, стабилно. Тома някакъв... уау! Какво съм ти направил? Какво съм ти направил? Оле, оле, оле. Тук влезнах на място, тъй ти трябваше. Айде! Фу. Още едно зомбаго изчезна. Това не знам босо ли са или някакви идея знам. О, гъбк май взех.
Стори ми се, че взех гъба. Комбинираме с това. Езе, сега вече имаме да дадем, да отидем да дадем гъбата, която искаше една от маймуните, но коя от всичките беше, не знам. Не знам коя от всички беше. Тя може да изложи да не е на този остров. Добре. Аз исках да дойда тук само с... Добре, сега това вече е доста по-добро. Оу, виждате ли какво имаме тука? Добре, явно... Я да сейфам и тука. Явно, просто нещо някъде са... Да я знам как е устроена играта. А, е, защо стрелям в другата посока? О, не го оцели без това. О, нека да пие малко вода. Да си напълни малко шета. Оу. Поне ги пълним, ама... Е, това го дропвам, ми трябва малко. Пълним ги шетата. Така. Също така, другото нещо, което искам да направя... Е... Ето тези туби, които са. Тая туба също да я напълна. И нещо, което не ми трябва. Кое не ми трябва? Не знам. Не знам, но... Но се радвам, че... Се освежих с капка вода и се връщам при она горе рабо маймуната. Поне знам, че при нея имам такова. Между другото, нека да направя... Ей, тази въйца нещо... Нека да направя... Една бомба. Сигурен съм, че с някакво оръжие ще тия работи са такова по-добре. Ще се махат са по друг начин, но за момент с бомба ще ги махам. Оп. Редстоун. What? What? Тоя редстоун го сложих. Може да слага на всичко. За какво е то? Хубаво, мога ли да го комбинирам? Дава комбинирам с обикновени стрели. Интересно, тоя редстоун за какво беше? Редстоун! Редстоун! What? Добре, това беше интересно. Това беше много интересно. Отиваме при маймунката горе в ляво. И така, приятели, искам да ви кажа, че след толкова бавно идване насам, оръжието ми остана без муници, а.к.а. свършиха ми болтовете. Ето тук виждам още малко. Лошо, лошо, наистина много лошо. Но вече сме при... Маймунката. Добре. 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 Не е лошо. За момента. В смисъл, фанал си ма в подходящия момент. Да ми ги дадеш. О, чакай, ма те са огнени, бе. Чакай, бе. Те горят тези. Моля, легна. Не, не ми спи. Така. Какво остана? Между другото, тук забелязах, че има някаква лодка. Нека да отидем заедно с вас, да видим къде ще ни отведе. Кажи ми, че е на място, което предполагам. Кажи ми, че е на място, което предполагам. Не. Не. На място, което никога не съм бил. Да. Оу.
Намирам се на място, на позиция, в която не иска всеки да се намира. Добре, изчезвам, айди. Вау. Това тук е затворено. Да, тия като ги оцеля, почват да пламват, което е... странно и интересно в същия момент. Нека си поберем тук малко. О, добре. Епич. Така. Тук тази стена не можем да я махнем, нямам бомби. Макар че мога да се направя, но... не искам да прибързвам. Кивам кладенец. Ще изгориш ли? Няма да изгориш. Нека да пием малко вода и да продължим. Това е малко място. Махица. С пръчката ще бъм лад. Хайде умрете, бе. Между другото, вижте, то е брониран. Искам да видите сега какво ще стане с бронята, но не знам дали ще успеете да го видите, но е... мачкам тази неговата броня. Просто е разкъсвана. Откъде е минало там, бе? Е, така, май. По-добре. Добре, тук нищо не виждам. Тук има някакво странно растение. О, добре, 10-20. О. Какво тук, няма ли сейф? Има огън. А, така вече е доста по-добре. По-хубаво се вижда, нали? А тия не ми трябват. Доста интересно местенце. Бутилка, така, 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 добре. Какво да изфърля? Ако те то комбинирам... Не. Та бутилка ми я искам. Какво да изхвърля? Е въпрос. Няма просто какво да изхвърля, разбирате ли? Знаете ли какво? Тя стрели, аз нямам пера за тях. С това тях ги махам. Та бутилка взимам и искам да видя това нещо. Годен Хадман Гън Демидж. Значи това редстон, дето го сложихме на лъка, ни прави демидж с 50% повече, което не е лошо. Много сложихме на лъка. Реално можехме да го сложим на абсолютно всичко, което беше супер реално. Мари, бе. Гледайте, още спомнят. Така, връщам се и искам да видя на първи остров. Какво можем да премахнем още? И да видим коя маймунка искаше... Мисля, че сещам коя маймунка. Олег, по-тъмно, мрачно. Нека да легнем да спим. Спи ли ми се? Не, не ми се спи, няма да иска да спи. Спа. Така, искам тук тези патрони. Нищо не виждам между другото. Ай, така ще вървя с резачката. По-спокойно, по-спокойно. Успокойте, оп, шишенце. Искам ушето. Ти ми е нужно. Само не ми казвай, че тук пак ще е пълно за зомбите. Може ти. Да. Само че сега вече спокойно мога да си ги мачкам с тази резачка.
Защото тя мачка и тези с броните е доста по-удобно. Гледайте, какво ги направих за ново време. Ето така. Здрасти, пич. Тук има кокъл, който не мисля, че ще ми трябва. Ти ли искаш? Какво искаш ти? Добре, още едно такова ми дали. Не е лошо, комбинирам го. С този път с кое го комбинирам? Я искам да видя кое прави повече демидж. Никъде ли не пише кое прави демидж? Колко демидж прави? Добре, това заради редстона. Редстона, наистина? Редстона, редстона. Наистина много яко. Демидж. 50 повече. 50%. Кое да го сложа на оръжието или на резачката? Айде на оръжието. Слагаме го на оръжието. Или на това. Интересно. Какво? И да какво смити? Искам да го комбинирам. Защо е? Ако нещо дропна, например, това. Моля те. Не, не мога да го комбинирам. Добре, там е мунка вече, мината мисийката при нея. Какво ни остана само? Още две такива. Още две... такива... кенефи, ако мога така се израза. Които трябва да взривим. Тук комбинирам така, ето така. И отивам при тях, които са малко над мен. Така, време е за момента на истината. Дали тук това ще мога да го нацеля. Така. Уоу! Това даже не взива демидж, да, нормална бомба е все пак. Ето го зомбито, което убихме преди малко. Още лежи тука. Мъртво, мъртво. Така, отваряме нещо и... Аха. Добре. Тази рецепта искаше някой от маймунките. Добре, значи... Не е зле, не е зле. Но все пак мисля, че в тези може да ни дадат нещо по-хубаво. Колкото някакви бъркочи. Какво ми сега тука? Ето така. Ма искам от по-далечко да я хвърля. Ето от тук. Ето така, да не ми дам би и демидж. Още едно такова. Не нужно! Бомба отишла на вятъра. Добре. Пусва съм някаква страшна музика, която ме притеснява мене. Добре, наистина се пусна страшна музика, която наистина мен много ме притеснява. Някаква супер енергичната музика. От тука. Ох, ох. Тука видях билка, която естествено ще взема. Така, тука имам още нещо, което да видим. О, аз имам 3 кило. Правя такова обикновен лък. След това го комбинирам. Ааа, така. Сега на къде ми е пътя? Не, не мина сам пътя. Отивам там при някакво...
А, така. Ле-ле-ле, тая игра, между другото, оцених я. Доста е интересно. Преди когато съм я играл, стигна до едно ниво, което вече с вас минахме, беше много скучно. А сега ми е доста интересна. Може би заради развитието, което сме направили до момента, но предполагам, че още няколко епизода и сме превъртяли играта. Което е хипер якото. Ао, свършиха ми обикновените... Обикновените такова ми свършиха. Патронки. Това странно, че стреля някъде по всъщност, поне деца му в краката умират. Така, ти какво искаш, бакпак, нали? Добре, връщаме се. Отиваме на другото островче, мисля, че там беше... Въдицата ми къде е? Бях я дробнал някъде и не си я взех, нали? Как се правиш въдица, бе? Тебе, ако комбинирам, не. Я да видим как се правиш въдица. Въдица търсим, въдица, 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 хайде. Оп, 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 оп. Така, добре. Имам ги... Имам материалите. Това нам е вероятно корда, реал, не знам какво е. Strong string. Добре. Ето такова. И... Ето. О, боже, ловим риба през това. Има ли лов? Добре, взехме рибата, без да ходим на лодката. Имаме риба. О, тя бая стабилна риба ми се струва на мен. Така. Комбинираме я с това и вече имаме нещо, което беше изисквано от това. Значи на този остров вече нямаме работа за вършене, освен долу имаме една бариера, която просто можем да си направим път през нея, но нищо повече. И единственото нещо е, че имаме маймунка, която и дължим една раничка. Избихме един бос този епизод, не знам колко дълъг стана, надявам се да... Да ни вънмъча много с него, естествено. Но реално има неща, които трябва да се направят. Сега. Това дядка тука. Това дядка тука. Имам от този остров неща, места, на които все още не съм експлорнал. Този остров, между другото, мисля, че е от най-трудните. Здравей. Даде ми очила. Добре, пики, мънки, 5 от 12. Даде ми очила. Доколкото разбрахте, с тези очила нищо не мога да направя. Мисията беше безсмислена. Добре, това беше от мен за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте и се надявам в следващия епизод, защото виждате, че нямаме никакво развитие, освен маймуните. И може би трябва да видя нещо. Оо, знаете ли какво? Но това ще трябва да отидем май на следващия остров. Чайте сега. Знаете ли какво? Доколкото си спомням... Имаш едно миченце. Миченце, което трябваше да отида най-вероятно. Там, аз имам ли бомба? Бомби в мен имам ли? Имам, мога да се направя. Не, не мога да се направя. Нито една не мога да се направя. О, добре. Това беше от мен за този епизод. Надявам се да ви харесва. Коментирайте, оценявайте. Харесайте моята Facebook страница. И до скоро!